Президентът с остра критика към ГЕРБ заради, цитирам, закъснялото предложение за отстраняване на Иван Гешев. Заявката на госпожа Габриел е плод на закъсняло с 3 години просветление на внезапен катарзис или на определен интерес на хората, които стоят зад госпожа Габриел. В парламента напрежение между първата и втората формация преди днешните преговори на Продължаваме промяната и Демократична България с Мария Габриел и ГЕРБ. Прокуратурата във Видин започна разследване за тежко наранено новородено. Ясно ли е кой е пребил бебе на 4 месеца? Надзирателите у нас излязоха на национален протест. Какви са исканията? Ще успее ли Реджеп Ердоган да запази президентския си пост? Новините на живо от Турция. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! Президентът разкритикува ГЕРБ за, цитирам, закъснялата им инициатива за отстраняване на главния прокурор Иван Гешев. Държавният глава определи думите на Мария Габриел от вчера като внезапен порив и закъсняло с 3 години просветление. Междувременно в парламента продължават коментарите за бъдещо управление. Разказваме с нашите репортери първо към Република Южна Африка, където е президентът Румен Радев и Мия Димитрова. Добър ден от Претория. Именно тук държавният глава Румен Радев критикува ГЕРБ СДС преди да връчи първия проучвателен мандат на партията в понеделник. Поводът за новите критики от страна на президента към първата политическа сила е вчерашната заявка на ГЕРБ СДС, ако направят правителство да поискат оставката на главния прокурор Иван Гешев. Президентът попита кандидатът на ГЕРБ СДС за министър-председател Мария Габриел, кога нейната политическа сила е променила позицията си по отношение на работата на обвинител номер 1 и напомни, че той неведнъж през годините е критикувал Иван Гешев. Ето и още. Заявката, че ГЕРБ СДС ще поискат освобождаването на главния прокурор, ако направят кабинет, оттекна и в Южна Африка, където в момента държавният глава е на официално посещение. Идеята на ГЕРБ СДС беше приветствана от почти всички политически сили, включително и от ДПС. Внезапният порив на госпожа Габриел да поиска отстраняването на господин Гешев, трудно предизвиква у мен възторг. Президентът припомни, че през 2019 година той е отказал да подпише указа за назначаването на главния прокурор, с което върна предложението за номинацията на Иван Гешев на ВСС. Квотата на партията на госпожа Габриел го преизбра и то с мнозинство. С единодушие. Когато преди 3 години поисках оставката на Иван Гешев, партията на госпожа Габриел не само го подкрепеше, тя беше в колаборация с него. Когато преди 2 години назначеният от мен служебен министър на правосъдието поиска отстраняването на Иван Гешев, квотата на партията на госпожа Габриел го спаси отново единодушно. През годините двама правосъдни служебни министри, назначени от Румен Радев, са искали отстраняването на Иван Гешев. Първо Иван Демерджиев, а след това и Крум Зарков. Затова държавният глава попита ГЕРБ СДС. Дали заявката на госпожа Габриел е плод на закъсняло с 3 години просветление на внезапен катарзис или на определен интерес на хората, които стоят зад госпожа Габриел? И допълни, че държавата е загубила 3 години, докато по думите му множество сигнали за злоупотреби прашасват. Корупцията е неразкрита, чувството за справедливост е смазано, а политическият процес е запрещен. Аз се надявам, силно се надявам, бъдещият премиер на България да озрява своевременно за важните за България решения. Президентът не коментира дали искането за освобождаването на Иван Гешев сега може да е ключ към успешната формула за управление. Визитата на Румен Радев в Република Южна Африка започна с нощи, а днес ще се срещне с колегата си Сирил Рамапоза. Темата за отстраняването на Иван Гешев ще бъде сред основните на предстоящия разговор между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Срещата с Мария Габриел беше отложена за днес, за да присъстват на нея и лидерите на втората коалиция в парламента. Още по темата сега от Ивелина Николова. Ивелина, здравей, слушаме.
Добър ден от Народното събрание. Да, продължаваме промяната Демократична България. Очакват срещата си с номинираната от ГЕРБ СДС за премиер Мария Габриел, като ще поискат да разберат дали нейната заявка за отстраняването на Иван Гешев включва и цялостна съдебна реформа, каквато по думите им трябва да има, или целта е да се замени Гешев с друго лице, като посочиха Борислав Сарафов. Предстои да стане ясно в днешния ден дали ще има развръзка след срещата или продължаваме промяната Демократична България ще останат на позицията им, че няма как да подкрепят първия мандат. В същото време не спират и разговорите между партиите тук за това дали е възможно да се излъчи правителство с първия мандат. БСП и днес бяха остри към ГЕРБ и по-конкретно Корнелия Нинова изрази мнение, че Бойко Борисов е извел Мария Габриел напред и той се е скрил. В очакване за среща с Мария Габриел от Продължаваме промяната Демократична България искат да разберат целта й. Цялостна правосъдна реформа или само смяна на главния прокурор? Имаме своите основания за съмнение. Добри намерения много пъти са били изказвани. Защо изведнъж сега рязко беше променено отношението към Гешев, след като толкова упорито беше защитаван? Как действително си представят тази промяна? Дали Сарафов очаква да го замени? Втората коалиция за сега остава твърда в позицията си, без подкрепа за първия мандат. Но нека да мине срещата, нека да чуем какви са идеите, тогава ще се съберем с лидерите, ще обсъждаме, но истината е, че за момента няма никакви нагласи за промяна. И докато от ГЕРБ СДС обобщиха, че в разговорите е станало дума за политическите формули, но не и за разпределение на министерства, от ДПС са категорични. Политиците в диалог с отговорност към проблемите на хората и на държавата, с много акъл и разум да намерим изход от политическата криза и да съставим редовно правителство. Тази политическа формула възможно намери ли се според вас? Те първа предстои. Длъжни сме според нас. Нагласите на БСП наред с острия тон от вчера остават непроменени. Лошо е, че ГЕРБ не говорят за политическа формула. Смятам, че ГЕРБ сбъркаха концепцията от самото начало. Да има лидерска среща, да определим най-важните приоритети не само по партийни програми, най-важните приоритети за България. И внесоха яснота. Искали ли са конкретни министерства от Мария Габриел или не? Както винаги в такива ситуации, манипулации, лъжи и интриги. Нито ние от своя страна, нито от другите парламентарно представени партии сме получавали каквито и да е предложения, нито ние искания. За да решат възможна ли е подкрепа за кабинет на Габриел, от Има такъв народ имат конкретно искане. Важни са детайлите. Първа на по-задълбочени разговори с конкретни срокове за изпълнение, с реална програма по приоритети. И чак тогава, ако има политическа воля, може да се заговори за личности и имена, които наистина да влязат с експертизата си и да изкарат България от политическата криза. Възраждане не са в обсега на преговорния процес, който води Мария Габриел, но не остават безучастни. Няма как да има стабилно редовно правителство. Да кажем, че хипотетично има възможност да се състави такъв кабинет, но той ще включва взаимно отричащи се партии. Разговорите между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България ще се случат веднага след като Кирил Петков и Асен Василев кацнат в София късния следобед. Сблъсък между първите две формации в парламента преди днешния разговор между тях. Продължаваме промяната и Демократична България обвиниха ГЕРБ, че нарушава джентълменското споразумение между коалициите. Каква е причината? Ще разберем сега от Мариана Торманова. Мариана, здравей! Добър ден! Преди срещата в 17 часа напрежението между Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС се покачи. А причината е разклащане на сключеното между тях джентълменско споразумение. За да заработи 49-то Народно събрание, двете формации се разбраха за ротация на председателското място в залата и това в правната комисия на 3 месеца. Днес обаче се наложи до изясняване на условията. Ето защо. Напрежението в залата се покачи след като от Продължаваме промяната Демократична България изненадващо поискаха да се гласува избор на председател на правната комисия. Молбата ми е към вас като процедура, ако може да се включи тази точка за гласуване още днес. Това ще позволи да се подготвят по-добре законопроектите за обсъждане в правна комисия за следващата седмица. Благодаря ви.
От ГЕРБ СДС обаче обвързаха предложението с подкрепа за редовно правителство. Единствено може да се случи, ако днес в 17 часа на срещата, която ние имаме с колегите от Продължаваме промяната и Демократична България, постигнем споразумение за общо управление. Пътя към 17 часа преминава към джентълменските споразумения, така че ние трябва да изберем пътя до 17 часа по подобаващ начин. Предложението не е прието. Предложението на Денков не беше прието, а до изясняването между двете формации продължи в кулоарите, с припомняне на условията на джентълменското споразумение. Част от него, председателите на Комисията по правни въпроси, да се ротират на 3 месеца, като първо позицията да е за Продължаваме промяната Демократична България. Това, което се случи преди малко, нека да бъде пределно ясно, е, че госпожа Десислава Атанасова, същата, която произнесе тези думи, всъщност наруши това споразумение. И ние сме притеснени от това, което се случва. ГЕРБ искат от нашата политическа сила подкрепа за избор на тяхно правителство. Как ние да бъдем уверени в общи действия, след като не се спазват джентълменски споразумения? И тогава, и сега, то беше заедно с ангажимента Народното събрание да работи повече от 3 месеца. Очаквам колегите за среща в 17 часа с нашия кандидат за министър-председател и се надявам, че те ще осигурят дългият живот на българския парламент. Преди седмица парламентът така и не успя да гласува председатели на постоянните комисии. След спор беше решено те да работят със съставите от предишното Народно събрание, докато не бъде избрано редовно правителство. Надзиратели и служители в следствените арести излязоха на протест тази сутрин. Те настояват за връщане на 24-часовите смени на работа, както и 20% увеличение на заплатите. По техни данни, средната заплата в сектора е около 1700 лева. От началото на годината само в Централния Софийски затвор са напуснали 18 надзиратели. Кандидати за свободните щатове няма, а липсата на достатъчно хора създава реален риск както за сигурността на служителите в затворите, така и за лишените от свобода. И в Ловеч надзиратели излязоха на протест пред най-големия по територия затвор у нас. Тук до животни присъди излежават знакови лица. В тази връзка служителите на затвора в Ловеч поискаха повече сигурност за себе си. Мартин Георгиев, включваме сега с още информация. Слушаме те. Добър ден. Добър ден. Пред входа на затвора Ловеч зад мен излязоха около 150 служители на ето този затвор, който наистина се оказва най-голем по територия, по площ и брой на затворници с много тежки присъди. Хората поискаха именно тези 24-часови смени да бъдат върнати, макар че звучат нелогично, както сега са разпределени на 2 по 12 часа смени, но пък много по-функционални се оказват, също така и са в синхрон с недокомплект на хора, който е поне 10-12 души, които не могат да бъдат намерени на това място за работа. Тежки условия на труд, много критични ситуации с затворници, за това разказаха хората. Ето и още от техните искания. На първо място служителите се претоварват от този нов график, което сами се сещате, че рефлектира на сигурността, защото един човек, когато е свеж, много по-високи са му сетивните качества, ако щете, и може да реагира на всяка една ситуация. Докато при 12-часовия режим на работа, умората е много голяма. Те искаме да се върне 24-часовия режим на работа. 4-месечно бебе от Видин е настанено в болница с мозъчен кръвоизлив, рани и охлузвания. Момченцето е с опасност за живота. По първоначална информация е бито с пръчка от по-голямо дете в семейството. 4-месечният Давид бил оставен сам заедно с другите деца в семейството на година и 6 месеца на 4 и 5 години, разказва майката. През това време тя отишла до магазина за памперси. Ходих до магазина и после като се върна и заварих детето долу между скрина и масата. Имаше нараняване, да? Къде? По главичката, по лицето, навсякъде да ти кажа. Какво според вас може да се случи? Ми, може да го удара от земята. Мала да видиш детето, беше цял кръв. И аз съм дошил,
И гледам кога да дам детето, лели, и казвам, аз съм по-удовичен, не знам. Родителите занесли детето във Видинската болница с ранни охлузвания. Там установили, че е свръхтура на черепа и хематом и подали сигнал в полицията. При огледа са иззети възглавница, одяло, дрешки, по които има кръв, както и пръчка, по която има кръв. Работи се по версията бебето да е било удрено с пръчка от 4 годишната си сестра. 93 см е иззетата пръчка, по която има кръв. Семейството има 5 деца. Предстои да бъдат разпитани в синя стая. Родителите не са задържани. За новините на Нова, Биляна Борисова. Протестът започва в този час пред дирекцията на полицията в Пловдив. До недоволството се стигна след като клиенти на заведение се оплакаха, че всички 400 посетители са били съблечени голи, за да бъдат проверени. От Българската асоциация на заведенията и Сдружението на заведенията в България поискаха оставки. С още информация сега наживо включваме Илиян Велков. Илиана, добър ден. Здравейте, намирам се пред дирекцията на полицията в Пловдив. Този час виждате протича протеста тук на хората. Той е под наслов «Няма да търпим». Протестиращите поискаха оставката на вътрешния министър Иван Демерджиев, главният секретар Петър Тодоров, както и на директора на Пловдивската полиция Васил Костадинов. От асоциацията на заведенията заявиха, че няма да търпят голите обиски в нощните клубове. И казаха, че продължават с протестните действия. От прокуратурата на своя страна организираха своя проверка след десетките жалби на посетители, както и на служители в заведението. Оставаме тук, за да проследим протеста. Илиян Велков на живо от Пловдив. Благодаря ти. От света, Руското министерство на отбраната отрече с нощи съобщенията за украински военни пробиви по протежение на различни части на фронтовата линия в източна Украина. Часове по-рано руски канали в Телеграм съобщиха за мащабно украинско настъпление в няколко района, сред които Соледар и Запорожие. Украинските сили са започнали подготвителни операции преди дългоочакваната контраофанзива срещу руските сили. Това съобщават високопоставени военни представители на Съединените щати, цитирани от CNN. Операциите включват нанасяне на удари по цели, като складове за оръжие, командни центрове и бронирани и артилерийски системи, за да се подготви бойното поле за настъпващите сили. Междувременно шефът на частната военна компания Вагнер Евгений Пригожин обвини редовните руски войски, че са напуснали позициите около Бахмут. Турция е на прага на най-оспорваните избори от десетилетия насам. Над 60 милиона избиратели ще решат кой ще е новият президент на южната ни съседка, като се очаква избирателната активност да надхвърли 90%. Идва ли краят на ерата Ердоган и какви са настроенията в Турция, ще ни разкажат специалните ни пратеници Михайла Карабельова и Сафуан Алкюрди. Добър ден от Истанбул. Турция е на прага на изключително оспорвани избори, може би ни от най-важните за последните 20 години. Най-голямата интрига ще е за президентския пост, а основните опоненти за него ще са настоящият президент Реджеп Тайип Ердоган и кандидатът на Обединената опозиция, 74-годишният Кемал Кылычдароглу. Социологията към момента показва, че почти при всички положения Турция много трудно ще избере президент на първия тур и двамата основни опоненти ще отидат на балотаж на 28 май. Това обаче може да претърпи промяна след изненадващото оттегляне на кандидатурата на един от общо четиримата кандидати за президент Мухарем Инже. Той избра да направи и това вчера. Очакванията са неговите гласове да отидат в подкрепа на опозиционния лидер Кемал Кылычдароглу. Въпреки всичко, много трудно е да се прогнозира какъв ще е изходът от изборите тук. Факт е, че Ердоган губи своето доверие напоследък заради икономическите политики, които води според хората тук. Това е довело до сериозния спад на лирата. Въпреки това, очакванията на експертите са, че той няма да загуби подкрепата на хората в най-засегнатите от земетресенията през февруари райони. Според други експерти, шансът на опозиционния лидер Кемал Кылычдароглу да спечели битката за Турция е голям. Ако това се случи, очакванията са южната ни съседка да претърпи голяма трансформация, тъй като едно от основните обещания на Кылычдароглу е да
да се върне парламентарната република. Едно обаче е ясно, който и да е новият президент на Турция. Той ще трябва да се пребори с изключително важни проблеми, които стоят на дневен ред в турското общество, а именно овладяването на инфлацията и справянето с мигрантския поток. Какъв ще бъде изборът от тези, наистина, както хората наричат тук, исторически избори, оставаме за да проследим. Михайла Карабельова за изборите в Турция. Така се разделяме. Останете с програмата на Нова. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Добери се на обида.